Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Днес реших да ви поговоря за една книжка, която, ако моето хици не ми беше казала, че съществува, надали щях да знам, че я има. Книжката, може би вече ви е станало ясно от заглавието, се казва «Пет изречения» и е на двама автора. Сборник с разказите на Иван Тотев и на Димитър Стефанов, издава се от издателство Мусагена. Книжката е супер кратичка и според мен всеки човек, който я чете, може да намери нещо, което да му хареса. Аз, честно казано, не съм много съгласен с подзаглавието, което е кратки разкази. Според мен, част от нещата, които са написани в тази книга, са си поезия. Но, тъй като знаем, че аз не съм много натис поезията, а и не мисля, че съм какъвто и да е критерий, за да казвам кое е проза, кое е поезия и така нататък, ви оставям сами да се докоснете до тази книжка и да кажете дали съм прав или не. Преди да ви поговоря малко за съдържанието на книжката, искам да ви кажа, че Пет изречения е Facebook страница, създадена от двамата автори, в която те обичат да качват своите мисли под формата на постове. Иван Тотев и Димитър Стефанов, според мен, са се справили много добре в това, само и единствено с пет изречения, да кажат неща, които могат да те ръчнат така дълбоко между гърдите. Постовете или статусите, или там както искате ги наречете, които те ни показват в Facebook страницата, един ден решават да ги издадат в книжка. Имаше неща, които не разбрах. Ето така може да видите, че изглежда книжката. Всяка една история е от по пет изречения. Имаше неща, които не разбрах, имаше неща, които супер много ми харесаха, имаше неща, които ми бяха окей. Абе, има от всичко. Има неща, които са написани така. Според мен, всеки един човек може да я прочете и да открие нещо, което много-много да му харесва. Аз мисля да намеря най-любимото си нещо и да ви го прочета. То е свързано с загуба. Този къс разказ се казва Ракия. Ракията лекува всичко, моето момче. Казваше дядо, всеки път, когато се връщах, разплакан с ожулени колена, а той ги промиваше и превръзваше. Ракията лекува всичко. Повтаряше ми, винаги когато имах температура и правеше разтривки. Ракията лекува всичко. Припомни ми, дядо, при всяко надигане на шишето, грейнал с широка усмивка. Ракията лекува всичко, увери ме той, след като доктора съобщи диагнозата. Не знам дали дядо искаше да ме излъже, но и тази чаша не успя да излекува това, колко много ми липсва. Подобен сорт неща много може да откриете тук. Има и по-оптимистични, не са само такива тъжни. Има свързани с любов, свързани с бабите, с майките. Мога да ви кажа това, което не успях да разбера. Или това, което най-малко ми хареса, а то се казва «Времето, което ми отне да те забравя». Александра, Христина, Мария, Борислава, Ирина, Лора, Силвия, Камелия, Емилия, Антония, Галина, Ния. Факт, че явно лирическия герой тук иска да покаже на голямата си любов, че му е отнело 2, 4, 6, 8, 10, 12 жени да мина след нея, за да преодолее болката от раздялата, не е моето. Нали, схващам смисъла, ама просто не е моето. Не мисля, че има смисъл да ви казвам и да ви показвам още много неща, защото книжката така или иначе не е много дълга, тя е от... А то няма страници. Не са надписани страниците, не знам колко страници е, но според мен е около 70, да кажем, и се чете изключително бързо. Не мисля, че ще ви отнеме повече от 30 на 40 минути, за да прочетете тази страхотна книжка. Както си знаете, ако това видео ви е харесало, дайте му палче нагоре, а ако не, дайте му палче надолу. Няма никакво значение. Важно е да се чете и да се подкрепят младите български автори, защото българите могат да пишат. Чао и ще се видим в следващото видео.